Колко често ходиш в природата? Отделяш ли всеки ден поне по 30 минути да останеш насаме със себе си в природата, да чуеш своите мисли по-дълбоки, по-ценни в дълбочината на душата си. Връзката с природата е връзката с твоя род. За някои хора водата и морето са по-благоприятни, зареждат се повече с енергия. За други хора в планина, в гора се чувстват по-добре. Но така или иначе, ние имаме нужда да балансираме, да бъдем дали изчистваме и пречистваме от водата и след това заредени от дърветата и гората, или обратно, пресето ще бъде различно. Но колкото повече се свързваме с стихиите, толкова повече се свързваме с себе си. А когато се свързвам с себе си, ние живеем един по-щастлив, по-осъзнат и по-правилен живот. Живот по пътя на нашата душа, защото когато сме в природата, ние имаме връзка с родата ни, с рода ни и съответно с нашата душа. А когато чуваме нашата душа, ние вървим по пътя, по нейния път и сме на правилния път.